Смятам, че едно от най-хубавите неща, което може да направите като отбор, е да си останете приятели за цял живот. Повярвайте ми, че ако се подигравате на някой ваш съотборник, следващия път той ще влезе с съблекалнята потиснат и по никакъв начин няма да може да покаже качествата си после на терена. Когато се подиграваме на някой, в крайна сметка го нараняваме. Силни ще бъдете винаги, когато сте сплотени и когато сте заедно. Историята на Ханко брат за синовете му. Знаете ли за пръчките? Да. Когато са сами, ще бъдат крехки като една пръчка. Когато са заедно, няма как да бъдат пречупени. Ако не сте заедно, ако не сте отборни, мисля, че няма как да постигнете всички тези резултати, които сте постигнали. Сигурно има моменти, когато допускате загуби. Тогава не е виновен един, а целият отбор. Това както врите на терена, както кипите за всеки един матч, както тренирате на 100%, така смятам, че трябва да сте на 100% в училище. Няма значение коя фанелка носиш, важно е какво сърце носиш, защото това сърце винаги ще води напреде. И смятам, че вие вече сте зрели хора, които осъзнавате, че правилно е да се държиш добре с другия. Да? За мен беше истинско удоволствие да се срещна с всички във футболен клуб Елит, да поговорим по различни теми и да поиграем заедно в футбол. Благодаря за топлото посрещане, позитивната енергия и страхотните емоции. Бъдете здрави и всичко най-хубаво. До нови срещи!